Пожара е що годи локализиран. Мога да кажа даже, че е спрян. Колега от доброволен отряд към общината с праскачка носим вода и тук минава един огромен булдозер, проправя път. Не го знам докъде ще стигне, но в такива моменти се чувствам горд българин. Наистина горд българин, че има, да не кажа безбройно, десетки хора, които се отзовават на секундата при бедствие и авария, и именно точно тогава се вижда наистина колко сме задружни. И как когато решим можем всичко. Ето го багера, булдозера по-точно. Да, това е всичко. Проправя просека да пресече пожара, ако случайно пак върни тази нощ. Защото при този силен вятър нищо не се знае. Българите можем всичко, стига да има желание. Чао!